в живота ми като калинка, излитнала от топлата ми длан към някоя звезда под свода синка, в която винаги ще бъда взрян. Бъди една светкавица голяма, която нощем пада върху мен. Душата моя да превърне в пламък и всяка нощ да светя като ден. Горчива обич, нека ме убива. От старите винари още знам, че истинското вино е горчиво. Грешна ти, бъди и права, бъди и с гневни и с добри очи, но всякога ти остани такава, дори когато много ми горчи. Уважаеми съграждани и гости, добре дошли отново тук на Лозовия масив, за да отпразнуваме заедно този хубав празник, Трифон Зарезан, в чест на свети Трифон, покровител на лозята. На този ден празнуват лозари, градинари, кръчмари. На този ден празнуваме и ние, жителите на град Раковски. За 19-та поредна година в града отбелязваме този прекрасен празник, празника на виното. По традиция, празникът започва на лозовия масив с ритуала за рязване. Затова приканвам царя на виното Георги Кичуков да извърши ритуала по зарязване. Thank you.
помолим Господи Исусе Христе, Ти, който каза, аз съм лозата, вие сте пръчките, и който пребъдва в мен, той дава много плод. Моли да благословиш това лозе, тези, които полагат трудът си за него, и Ти, който даде виното за радост на човешкото сърце и хляба да поддържа неговия живот, моли да умножиш плодовете му, Ти, който живееш и царуваш през вековете на вековете. Амин. Всички от сърце честит празник, както е казал и народът им виноверята, с виното е истината. Честит празник на всички майстори винари, лозари и на всички потребители, разбира се, консуматори. Живи и здрави и с Божията помощ напред. Благодаря. Тук ще имам нужда от твоята мъдра насока. Горчива обич, нека ме убива. От старите винари още знам, че истинското вино е горчиво. За подсладено няма да те дам. Бъди в живота ми като калинка, излитнала от топлата ми длан към някоя звезда под свода синка, в която винаги ще бъда взрян. Бъди една светкавица голяма, която нощем пада върху мен. До
душата моя да превърне в пламък и всяка нощ да светя като ден. Горчива обич, нека ме убива. От старите вина още знам. Thank you.
Уважаеми съграждани и гости на град Раковски, добре дошли на традиционния празник Трифон Зарезан и Винария Раковски 2017 година, който се провежда под патронажа на кмета на община Раковски, господин Павел Гуджеров. Днес празнуваме един от най-популярните български народни празници, свързан с виното, Трифон Зарезан или Трифонов ден, в чест на свети Трифон, пазач и покровител на лозята. На този ден празнуват всички лозари, градинари, соколари и крачмари. За виното казват, че няма душа, но отваря врати за душата. То не е песен, но кара сърцето да пее. То не е любов, но показва пътя към любовта. Уважаеми гости, нека отпразнуваме заедно този празник с пожелания за много здраве и берекет през тази година. Честит празник! По традиция в община Раковски, по повод днешния ден се организира конкурс за най-добро домашно вино. Червено, бяло и пелин. Председател на дегустационната комисия е професор Иван Пищински, който ще обяви резултатите от конкурса. Добър ден на всички участници в днешното тържество Трифон Зарезан. Надявам се, участниците в конкурса на винарията очакват с нетърпение резултатите от винарията. Преди да ги обявя обаче, аз искам да кажа, че тази година за наша така радост участниците са най-големият брой до сега, които сме имали. Това е на първо място. На второ място царете на виното, червените вина също са с много добри качества и тези, които са представили, ни затрудниха в крайната оценка, но ние се справихме. Може да пожелаем на производителите на бели вина малко повече да вложат старание, за да достигнат показателите, които ни харесваме. За съжаление, производството на лози в община Раковски, на грозди в община Раковски все повече запада, защото се изоставят лозята по ред причини, които производителите знаят. И се налага не да произвеждаме грозди, а да си купуваме грозди и да правим вино, което не е от най-добрите, така да се каже, практики. И тъй като всички с нетърпение очакват да научат резултатите от конкурса, преди да го обявя, искам да ви съобщя, че в комисията, която дегустира вината и ги оценява, участват доста авторитетни личности. Това е доцент Христо Спасов, ръководител на катедра технология на виното и пивото от Пловдивския университет, един наш земляк, главен асистент Иван Бакарджийски, друг също наш кадър Иван Райков и моя милост като председател. В крайна сметка решихме представените проби и подреждането последния начин. Най-напред започваме с белите вина и даваме една поощрителна награда за вино номер 2. Поощрителна награда за вино номер 2 от белите вина. Има ли участник? Чакаме. Ангел Куртев получава поощрителна награда. На трето място от белите вина е класирано вино номер 14. Вино номер 14. Чакаме собственика на това вино.
Надявам се по-рядко да имате среща с този доктор по отношение на докторската му практика, а повече на винарската. Познат ли е представител? Доктор Иван Тумбашки по номер 3, трета награда за бели вина. Втора награда за бели вина е вина номер 16. Номер 16, бели вина, втора награда. Чакаме собственика на това вино. Само остави. Явно им харесва на хората да се кажат на сцената, затова няма да ги ограничаваме. Само че то се прави май семейно, а главата идва тук. Да, семейно се прави. Семейно се прави. Вие сте? Антон Тотев. Антон Тотев от? Село Пазарско. Антон Тотев, село Пазарско. Виждате, че нашата винария минава границата на общината и настъпва в другите общини. Да. Така е. Желая. Успех. И така, първо място от белите вина се пада на номер 7. Номер 7, първенец са белите вина. И има ли го носителя на първата награда на белите вина? Чакаме собственика. Георги Йотов от Момино. Виждате, че и моменци се представят. Не само тази година, и другите вина. Не знам как ги правят тия хубава вина, но успяват да се класират. Да, хубава ма, хубава булка. Собственик е казал, от хубаво грозди, хубаво вино. Добре, да пожелаем на жителите на Момино все така успешно да се представят. И така минаваме към втората категория. Червени вина. На червените вина, тъй като те са в така полезрението на комисията, а и на консуматорите на вино, даваме три поощрителни награди. Започваме с първата за номер 6. От номер 7, извинявам се, номер 7 поощрителна награда. Седми номер поощрителна награда. Милкобалджийски. Така. Другата поощрителна, номер 10. Номер 10. Ние от година ще ограничим участието с една или две проби, защото не може от една пътя да напълните три бутилки и да участвате. Добре. Отново поощрителна награда. Четвърта поощрителна награда за номер 17. Номер 17 са поощрителна награда за червените вина. Чакаме собственика на проба номер 17. Любомир Рончев, бивш цар на виното. Надяваме се за в бъдеще отново да бъде в тази категория. Пожелаваме го. Така, стигаме до наградите, които са по-впечатлителни. На трето място е класирано вино номер 15. Вино номер 15 на трето място от червените вина.
Младен Мандраджийски, също представител в другите години, когато е получавал също награди, така че традицията продължава. Който си го може, си го може. На второ място, от червените вина, номер 31. Номер 31, като изказваме известни малки съмнения, че производството е направено в домашни условия. Това е от Падарско. Вижте. Антон Тотев от Падарско. Комисията обаче има на разположение собствен автомобил. След завършване на тържеството отиваме на Антон на гости да видим дали го има това вино. Ако го няма това вино, веднага му обираме наградите. Добре. Значи той е сигурен, че има и че комисията ще бъде, макар и пинала, достатъчно да си пине от това вино и има от него. На второ място повтарям номер 31, Антон Тотев. Заповядайте. Цар на виното. Изчаквам тържествата да приключат, за да обявя. Вие знаете, че между отделните обявявания има малко пауза, трептение, но то си е нормално. На първо място цар на виното, който до година ще води каручката и се вози в нея, ще реже, ако има какво да режи. Номер 6. Вино номер 6. Добре, че нямаме повече награди, иначе ще ги младен ще ги обърне. Ами пожелаваме на царя на виното достойно да се представи в следващите етапи и да държи, защото той е участвал и в други винари и е получавал награди. Така че който се труди и слага старание, виното е жив организъм и той иска грижи. Не става да го сложиш в кацата, да го затиснеш и да чакаш да пиеш. Разбира се. Сега царя на виното от миналата година, Георги от Стряма, фамилията му забравяше, ме извинява, ще предаде символите на царството на новия цар. Така че малко търпение. Малко му е голямичка главата на новия цар, ама няма нищо. Виждате, като говорим за червени вина и слънцето се зарадва и то почна да свети по-силно. Така че остана ни последната стъпка тая година. Любителите на пелин нещо са се поограничили и останал само един пелин и той е награден с поощрителна награда номер 1 пелин. Кой е носителя да заповяда да си получи наградата? Значи Колио Шопов от Секиро, другия квартал на Раковски, печелили награди и по другите вина. Но развиват се младите хора, правят вина, така че всичко пожелавам на всички, които са потрудили, които са постарали да направят вина, да продължат в същия дух. Тази година комисията наистина беше затруднена, особено в червените вина. Накрая трябваше един път, втори път, трети път да дегустираме, докато стигнем до първеница. Това говори за една изравнена възможност
и пожелавам на всички не само да правят виното, но преди да го правят, трябва да се направят хубаво грозди, защото хубаво ма, хубава булка. На всички участници в винарията здраве и късмет! Желая ви хубави, светли дни напред! Благодарим на професор Иван Пищински, който обяви резултатите и връчи лично наградите на всички участници в тази годишния конкурс за вино. Сега специален поздрав към новия цар на виното, Милко Балджийски, към всички останали номинирани, които участваха в конкурсната програма за най-добро вино, както и към всички присъстващи тук на площада, ще отправят представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий, град Раковски, както и мъжка певческа група Иван Михов, село Белозем, и женска певческа група Веселие към пенсионерски клуб Секирово. Моля, нека ги аплодираме. Те ще поздравят всички вас по случай празника на виното Винария 2017 година. Vino da Selena.
baš na čelo, to na čelo to. Da ja jano kari žija, ja mu luka da ja skrija, se da da si da opija, da opija. Thank you.
ручица, при моята млада лапучица, при моите дребни дечица, да аз да не са при мен. Певческа група от Белозем. Thank you.
сега искам да поздравя всички ви още веднъж с празника на виното. Бъдете живи, здрави, много веселие и много усмивки. За нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Фолк Палитра с ръководител Петър Войников. Честит празник още веднъж на всички присъстващи от организатори. Здравейте, скъпи приятели, на хубавото вино, на българската народна музика, на хубавите, кръшните танци и хора. Какво друго да кажем, освен да пожелаем